Добро и благословено утро. Битие, 1 глава. В началото Бог сътвори небето и земята, а земята беше пуста и неустроена, и тъмнина покриваше бездната. И Божия дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина. И стана светлина. И Бог видя, че светлината е добро, и Бог раздели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нощ. И стана вечер, и стана утро, ден първи. И Бог каза: да бъде простор посред водите, които да разделя вода от вода. И Бог създаде простора и раздели водата, която беше под простора, от водата, която беше над простора. И стана така. И Бог нарече простора небе, и стана вечер, и стана утро, ден втори. И Бог каза: да се събере в едно място вода, която е под небето, за да се яви сушата. И стана така. И Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че е добро. И Бог каза: да произведе земята растителност, семеносни растения, плодоносни дървета от всякакъв вид на земята, които раждат плод със семето в него. И стана така. И земята произведе растителност, семени растения от всякакъв вид и дървета от всякакъв вид, които раждат плод със семето в него. И Бог видя, че това е добро. И стана вечер, и стана утро, ден трети. И Бог каза: да бъде светлина на небесния простор, за да разделя денят от нощта. Нека служат за знаци и за показване на времената, дните и годините, и да бъдат за светила на небесния простор, за да осветява земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила. По-големото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта. Създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния простор, за да осветяват земята и владеят деня и нощта, и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че и това е добро. И стана вечер, и стана утро, ден четвърти. И Бог каза: да произведе водата изобилни живи същества и птици да хвърчат над земята по небесния простор. И Бог сътвори големите морски чудовища и всички живи същества поред видовете им, които водата произведе изобилно, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че това е добро. И благослови ги Бог, казвайки: плодете се, размножавайте се и напълнете водите в моретата. Нека се размножават и птиците по земята. Стана вечер, и стана утро, ден пети. И Бог каза: да произведе земята живи същества според видовето им, добитък, влечуги и земни зверове според видовето им. И стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитък според видовете им, и всички влечуги по земята според видовете им. И Бог видя, че е добро. И Бог каза: да създадем човека по наш образ, по наша прилика, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и на всяко влечуго по земята. И Бог сътвори човека по своя образ. По Божия образ го сътвори. Мъж и женски Бог ги сътвори. И Бог ги благослови. И каза им: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и обитавайте я, и владейте над морските риби, над въздушните птици, над всяко същество по земята. И Бог каза: вижте, давам ви всяко семеносно растение, което е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има семеносен плод. Те ще ви бъдат за храна, а всяка зелена растителност давам за храна на всички земни зверове, за всички въздушни птици и за всяко влечуго по земята, в което има живот. И стана така. И Бог видя всичко, което създаде, и беше твърде добро. И стана вечер, и стана утро, ден шести. Благословен от Бога ден.